Здравейте на всички зрители на Folklore TV. Аз съм Анастасия от Оркестър Трафик и съм вкъщи. Заради извареното положение, в което сме, няма как да съберем с групата, за да ни видите отново заедно. Ние оставаме вкъщи, но има хора, които ежедневно са изправени пред риска от това да се заразят с коронавирус. Тези хора отново и отново отиват на работните си места. Това са, например, докторите на първо място, шофьори, хора, които работят в хранителните магазини. Аз искам да им благодаря за това. Това, че не сме сред нашата публика, сред нашите почитатели, определено ме натъжава много, но ние продължаваме да репетираме, да подготвяме нови песни, които в скоро време да екранизираме в Folklore TV. Разбира се, че се трудиме над музиката, но всеки по-отделно. Сега, когато сме си вкъщи, ми остава много повече време да играем с децата, да си разказваме забавни случки, спомени от нашите така... нещо, което сме изживяли. И установявам, че тези моменти преди това са били много малко, не са ми стигали. Така че има и нещо хубаво от цялата тази изолация. По принцип, цялата тази ситуация ме кара да се замисля като цяло над още по-истинските неща от живота, като, например, това да видиш най-добрата си приятелка и да не можеш да я прегърнеш, или пък да видиш съученик и да не му подадеш ръка за поздрав, да вляза в любими магазин и хората да не видят усмивката ми заради маската, която трябва да нося, а пък в същото време виждаш съвсем случайен непознат човек и инстинктивно се отдръпваш от него, гледаш да спазваш, нали, дистанцията. Но в крайна сметка аз съм сигурна, че в скоро време това ще премине. Ние сме българи и просто сме успявали и сме устоявали в много по-пагубни, в много по-тежки времена. В навечерието на Великден, скъпи зрители, уважаеми скъпи приятели, искам да ви пожелая най-вече на първо място да сте здрави. Това наистина е много, много по-ценно от всички останали блага, всичко материално, което притежаваме. На нашите фенове, на всички, които ни обичат, всички, които се радват на нашите песни, разбира се, и те да бъдат здрави, вие и вашите семейства, нека да бъдем отговорни, нека да се подкрепяме, да се стимулираме. Просто всичко това да премине много бързо и, разбира се, не забравяйте да гледате Folklore TV и да слушате нашите песни. Анастасия и Оркестър Трафик.